Има места, които не просто разказват история. Те я носят в кръвта ти. Има места, където дори времето спира, за да отдаде почит. Днес съм на това място. Днес, с монета, на която гордо стои той, Мадрският конник, започваме едно вълшебно пътешествие към сърцето на България. Аз съм Илея Нова и днес ще ти преведа нещо, което не е написано с мастило, а с вечност. Стълбите може да са стръмни, но историята, която ни очаква горе, е още по-висока. Знаете ли, че Мадрският конник е единствения скален релеф в Европа, включен в списъка на ЮНЕСКО за световно наследство? Този древен символ на България датира от 8 век и носи в себе си история, която ни свързва с нашите предци. А сега, нека се изкачим по тази стръмна екопътека, изсечена в скалите, която води към древната крепост на върха. Гледките оттам са просто спиращи дъха. Знаеш ли, че тази крепост някога е била тайния поглед на България към цялата източна равнина, а според някои историци под самите скали се крият проходи към Плиска. А за финал на първия ми влог смятам да изчакам залеза. Ето тук. Това беше от мен, Илея Нова. Ако ви е харесало, знаете какво да направите. До следващото приключение и не забравяйте, България е навсякъде, където я носим с гордост.